174 здравни специалисти от 8 специалности на Медицински колеж Варна получиха своите дипломи от професор доктор Красимир Иванов, ректор на Медицинския университет Варна, по време на вече станалата традиция тържествена церемония в фестивален и конгресен център. От днес, драги абсолвенти, ви очаква един нов свят, този на вашето професионално развитие. С тези думи професор доктор Красимир Иванов се обърна към абсолвентите. Наред с лекарите, денталните медици, магистър-фармацевтите, медицинските сестри и акушерките, вие сте най-ценният ресурс на здравеопазните системи във всяка една страна. Защото пациентите днес имат нужда повече от всякога от добре обучени рехабилитатори, помощник-фармацевти, медицински оптици, рентгенови лаборанти, зъботехници, медицински лаборанти, медицински козметици и инспектори по обществено здраве. Обичайте професията, на която сте се посветили. Никога не се отказвайте да вървите по начертания път. Никога не се предавайте, защото вие разполагате с всички необходими знания и умения да покорите следващите ви сини и да бъдете успешни. В обращението си професор Иванов отправи и съвет абсолвентите да обичат професията си и да не се отказват от предначертания път. Драги дипломанти, пожелавам ви много здраве, лично щастие, сила, смелост, за да следвате мечтите си и поставените цели. На добър час! След тържественото слово всички дипломанти положиха клетва, прочетена от професор доктор Димитричка Близнакова, директор на Медицински колеж Варна. Днешния ден тържествено обещавам в името на моя народ и моята родина, Република България, честно, отговорно и добросъвестно да изпълнявам всичко, което се заклевам. Обещавам да се ръководя винаги на всякъде. Заклевам се безкористно да полагам грижи за болните и да уважавам техните права. За 76 годишната история от създаването на Медицинския колеж до сега, 17984 високо квалифицирани здравни специалисти са се дипломирали и работят в здравната система на страната ни. Във випуск 2018 на Медицинския колеж завършват 47 отличници, които бяха отличени от ректора на университета с почетни грамоти. Пълен отличник на випуска е Славка Вълчева, която получи и парични награди от ректора на Медицинския университет професор Красимир Иванов и от кмета на град Варна Иван Портних. В празника с музикални и танцови поздрави към абсолвентите, преподавателите им и техните родители се включиха дует Мелисима и танцов ансамбъл Диана. След церемонията по връчване на дипломите, професор доктор Красимир Иванов обяви абсолвентите за правоспособни здравни специалисти. Уважаеми господин ректор, в качеството си на директор на Медицински колеж Варна ви представям дипломантите от випуск 2018, отговарящи на всички изисквания, придобили образователна квалификационна степен професионален бакалавър. Уважаеми дами и господа, с правомощията дадени ми от законите на Република България, в качеството ми на ректор на Медицинския университет обявявам абсолвентите от випуск 2018 на Медицински колеж Варна за правоспособни, здравни и медицински специалисти. Честито! Шапки във въздуха!